уикенд започва с рубриката «Здравословна закуска». Днес ще приготвим нещо много вкусно, много здравословно и много любимо както на децата, така и на възрастните. По-важното е кой ще бъде с мен днес. Една наистина изумителна, красива, талантлива млада дама, която освен модел, освен мис България, вече и автор на книга за здравословното хранене. И да не пропускам, че е и водещ. Здравей, много ми е приятно да те видя. Здравей, днес на мен също. Много се радвам, че съм ви на гости и че ще си споделим едни много сладки моменти заедно. Много ти благодаря, че прие поканата и наистина нямам търпение да си говорим както за книгата, за храненето и за всичко, което е около теб. Ти си наистина една палитра и искам да черпя енергия. Раздавам енергия. Даже преди малко, като си слушах представянето, очаквах, нали, че някой друг човек трябва да влезе, може ли? Не. А на мен ми беше много трудно, защото не можеш да се представиш просто с две думи. Дори отново малко информация дадох. Знаеш ли, аз съм си мислила много пъти с приятели, така като сме си говорили, че в крайна сметка в различните етапи от живота ни, минавайки през това да учиш, да започнеш да работиш, евентуално променяш това, в което работиш, опитваш различни неща. Има хора, които цял живот правят едно и също нещо. Има някои хора, които опитват в различни сфери да се развиват или минават през различни, докато стигнат до тяхната окончателна. Така че аз всъщност съм благодарна за това, че има много неща, с които мога да бъда описана, защото всъщност това е само едно богатство, до което аз съм се докосвала, различни неща, различни материи, различна информация, различен опит. И цялото това нещо всъщност води до момента, в който се намирам в сега и който живее сега. Тоест ти успя да се намериш. По пътя измежду всички неща, които случи, ти успя да намериш себе си. Намерила съм себе си за сега. Не знам дали са винаги може години. Още. Да, търсенето според мен не приключва. Това малко звучи, нали, клишето, че щастието не е крайната цел, а пътя до там. Но аз наистина го вярвам, че най-хубавото нещо е само да си в движение. Това във всеки един смисъл го разбирам. Просто да не си статичен, да не се примиряваш и да потънеш буквално в нищо правене. Винаги, когато работиш, учиш, грижиш се, обичаш, правиш нещо, ти развиваш себе си, провокираш емоции, провокираш реакции, както в себе си, така и в хората около теб, което винаги ти дава нови пространства за изява, нови полета, нови зареждате, може да те и да мотивира, което пак е част от пътя, защото пък така се учиш да се вдигаш след това. Така че темата е дълга, но важното е човек просто да не спира да търси, да иска да учи, да дава, да споделя. Себе си. Точно така. И да преоткрива. И да преоткрива. А сега да си говорим за хранене. Да си поговорим за хранене. Какво ще приготвим? Днес ще приготвя това, което е изключително любимо вкъщи. Ако задам въпрос на децата ми вкъщи, какво искате за закуска, отговора винаги да е един и същ. Палачинки. Бананови палачинки. Даже е смешно, защото между класическите палачинки, банановите палачинки, техният избор винаги са банановите палачинки, което за мен е по-лесно, защото са много по-бързи за правене, изключително здравословни са, дават ти и силата, и енергията, които трябва да ти набави пълноценната храна. В същото време са, както казах, много полезни, така че аз съм щастлива, че това им харесва, но все пак е хубаво да им разнообразявам менюто. Но днес реших да споделя тази рецепта, защото наистина е нещо вкусно, красиво, питателно и съм сигурна, че може да бъде полезно в ежедневието на много дами, пък и не само дами, разбира се, и мъже, и деца, въобще на всеки един член от семейството може много да се хареса. Така че мога директно да започна да ги правя. Да започваме и да си говорим. И да си говорим, разбира се. Аз ще ти помагам каквото е необходимо. И аз съм любител кулинар, така че ще се радвам да бъда част. Каква е твоята любима кухня? Аз се обичам италианската кухня. Реално, много е... Дали има човек, който не я обича, е въпроса? Ако има лъже. Да, нали? Но здравословното хранене от година и половина е част от живота ми и не си позволявам тези така приятни... не знаеш, тук. Извинявай, че те прекъснах, да, но нещо много важно, че хората си мислят, че здравословната кухня означава да си на диета. Да се храниш здравословно означава да поддържаш един здравословен режим на хранене, който не изключва въглехидратите, пастата или особено пък пастата. Със сигурност може да влезе в едно здравословно меню. Има ли някъде кошче, което разбира да използвам? Разбира се, аз ще подай ми ги, да. Мерси. Благодаря ти. И сега, като каза това, че наистина много хора се заблуждават с това, че не може да си хапат паста, точно между другото и в книгата ми «Хапки щастие» има рецепта за любимата ми, може би, паста, която е с печен чесън, чери, домати и спанак. И всъщност
тайната на здравословното хранене е да направиш максимално здравословно това, което в ежедневието си правиш, да не ти тежи, защото пък резките неща, които си налагаме, винаги водят до това да не може да ги изпълняваме дългосрочно. Защото започваме да се изкушаваме и така нататък. Така че храната и кухнята ни просто винаги печеното е за предпочитане пред пърженото, например. Пастата, да, окей, хапвайте си паста, но гледайте да имате и движение на следващия ден, за да балансирате. И ако може пастата все пак да не е с 30 соса. Защото всъщност там е това, там с е което след това ни тежи. Ти самата как се храниш? Аз се храня по един начин. Не мога да не го отбележа. Благодаря ти много. Но аз вярвам, че това се дължи на комбинацията от хранене и спорт. И аз имам конкретен режим, деня си го започвам по конкретен начин с неща, които да правя. Може да ни разкажеш? Ами, примерно, вечер, когато си лягам, всъщност, т.е. да имаш пълноценна сутрин, трябва да си подредиш целия ден правилно, включително и лягането ти да е съобразено с някакъв час и така нататък. Та един от навиците ми вечер, когато си вляза в спалнята, е да си взема с мен едно шишенце с половин литър вода. На стайна температура не слагам сода, лимон, оцет или там каквито вече варианти има навсякъде разпространени. И първото нещо, което правя, когато сутрин, даже мога да кажа, не съм си отворила очите, просто чуя алармата и скоча от леглото, е да се протегна към твоя шишенце и да го изпия. Това е, както казват, както си взимаме душ отвън, така си взимаш душ и отвътре. Да. Първото нещо, което правя, е да изпия половин литър вода, след което, според зависи от деня и от времето, вече правя различни неща. Студения душ е задължителен. Аз се къпя с студена вода сутрин. Как започна да го практикуваш? Това наистина също е беше доста... ми трудно, честно казано, да. Защото аз обичах тези продължителни топли душчета, в които, нали, които така... всъщност ни размамват. Да, но това не ми дава енергията, от която имам нужда. Многобройни са доказаните ползи от студения душ. Може даже да се прикрепи информация към предаването, ако е интерес на някой. Но наистина има и такъв вид лечение. Ползите са много. Трябва да внимават само хората с сърдечни проблеми в случая. Всичко е описано детайлно. Аз не мога да изнеса сега много толкова синтезирана информацията. Но ползите са страшно много, а тонуса пък и настроението след това стават страхотни. Как го постигнах? Започнах да намалявам температурата постепенно. На душа постепенно. От топла към хладка, и около 2 месеца може би ми трябваха, за да мога да си пусна директно на максимално крайния вариант на студено душа и вече така да си се къпя. След което тренировката да е задължителна. Да случваме и тези неща. Да. Мен, ако ме оставиш да говоря... На мен ми става... изключително приятно и зареждащо. Какво направих? 3 банана с вилица си ги намачквам. Ако някой предпочита по-гладка текстура, винаги може да използва пасатор. Но аз обичам да си оставям парченцата. На тези 3 банана в случая ще използвам 2 яйца. 2 яйчица, добре. Да. И може това да идва тук. И пак с вилица само си ги... И изключително бързо, лесно. Това е всъщност нашата смес. Имаме кокосово масло. Точно така, което използваме само за намазване на тигана. Вътре в сместа не слагам. Просто преди всяко поставяне на новата доза палачинки, ги наричаме, нали? Си топим четката и си намазваме дъното на тигана. Аз наскоро открих един много интересен спрей, който е с кокосово масло. Просто е спрей и е много удобен, но той е с... по-сладника формат, подсладен е самия този спрей. Този е по-изчистен. А този е по-изчистения. Така че той сладникави аромат е подходящ за сладки неща, като се правят, докато този вече може да е мултифункционален и се ползва и за солени ястия. Докато ти приготвиш, аз наистина през цялото време гледам само единствено към книгата, която е с невероятен дизайн, изумителна изработка и има отношение към детайла, което няма как да не направи впечатление. Много ти благодаря. Наистина имах за пореден път в живота ми късмета да работя с прекрасни хора. Имах възможността да работя с тях и по дизайна на корицата, и по това как ще изглежда, какъв ще е завършека, какво ще е носещна. Искаш и така само за днес. Да, разбира се. Капна някъде. И съм им изключително благодарна на всички, които са част от осъществяването на финалната визия вече на книгата. И много така да не забравя да подчертая. Защото в книгата, освен че съм споделила рецептите, които всъщност най-често използвам вкъщи, съм споделила и част от
моя живот, периоди, през които съм преминавала и трудни такива и съответно как съм се справила с тях, как съм излизала от тези настроения, които вярвам, че има всеки един човек, особено пък жените. И ти си има смелостта да ги напишеш и да запознаеш хората. Ами, аз не смятам, че е чак смел, защото честно казано вярвам, че всеки си ги има тези периоди. Всяка една от нас се променя, особено пък покрай бременно са раждане и така нататък. И да не е бременно си раждане, имаш периоди, в които си по-демотивиран, нямаш тонус да се хвърляш нови неща или да си свършиш и към момента нещата, които има да вършиш. И в крайна сметка цялото това нещо, всеки един от нас има нужда да си намери разковничето, с което да си промени гледната точка буквално, за да излезе от тази ситуация. И аз имам един много любим филм, в който това се описва ясно. Там става въпрос за психолог, който се грижи за група хора и си прави експеримент с тях, изкарва ги на улицата, действието се развива в щатите. Много оживена улица и той казва, сега всички заставаме тук. И една група застават посред на улицата, съответно започва задръстване, клаксони, всякакви възгласи по техен адрес, отрицателни, разбира се. И той казва така, сега същото нещо го правим, само че влизаме в този вход и излизат улицата, качват се в една много висока сграда, да, стават отгоре. И когато са долу на улицата, той ги пита какво виждате и какво чувате и чувствате и усещате и така, клаксони, обиждат ни, крещят, нали, така и така и така. Той казва така, сега се качваме горе, качват се на покрива на сградата и виждат небето, което е красиво, тишина или някъде много в далечината на някакви приглушени клаксони или нещо такова. И той там го казва много хубаво, казва, вижте, всичко е въпрос на едно и също място. Сме в един и същи град, на една и съща улица, пред една и съща, бяхте долу през сградата, сега сте горе, нали, в сграда. Въпросът е да си смениш гледната точка. Защото много често се оставяме сами да потънем или дори сме склонни да хиперболизираме някакъв проблем, ситуация или нещо такова. И ако успяваме да си намираме тези неща, които да ни дават другата гледна точка, много по-бързо преминаваме и преминаваме към следващото нещо, което може да е още по-лошо, но и него ще преминем. Може да е в повече случаи по-хубаво. Въпросът е да си дадем сметка, че ние самите трябва да го направим, а не да очакваме, че някой отвън трябва да дойде, а някой трябва да ни разбере, защото ние сме решили, че ще си променим живота, ще стана майка или ще почна нова работа или нещо такова. Понеже на мен ми е напрегнато сега, аз очаквам, че всички трябва да са с разбиране към мен. А всъщност истината е вътре в нас и силата и абсолютно всичко. Точно така. Така че започваме от себе си. Да. Много благодаря за този разговор, тъй като времето ни притиска с теб наистина отлита. Нека да кажем на зрителите да чуят необходимите продукти за рецептата, а ние след секунда ще ви покажем и готовите палачинки. Приготвяме вкусни и здравословни палачинки. Необходимите продукти са 2 или 3 банана, 2 яйца, кокосово масло за декорацията, малини, капини, френско грозде и мента.